ти никога повече в празничен ден няма да останеш в града. Ние сме, да речем, 100 души, обличаме се в пътнически дрехи и от железопътната станция тренът ни понася към Цариброд. Жилюша, започва възлизането. Ей, момчета, не бързайте толкова, ще се заморите. Ама младостта слуша ли? Я, погледнете. Виждате ли изгрева на слънцето? Вижте как постепенно просветляват върховете. А надолу в долината млечна пелена се разстила. Цариброд е потънал в мъгла. И блеснали на слънцето, те се спущат надолу към бездната, където тече река Ерма. Там до реката се намира и Погановския манастир, обвит от всякъде с зеленината на Дъбовата гора. Иде ми в този момент да хвана целия свят за яката, да го дотътря тук и да им кажа: гледайте бе, дураци, какво сте се заврели във вашите вмирисани градове? Спускаме се надолу към Погановския манастир и вие вървите по брега на шумящата Ерма. Стигате до основанието на гигантски скали, които се издигат до небесата. Те се спущат надолу и притискат реката, а тя, разпенена и развълнувана, скача от камък на камък и търси да се освободи. И като се освободи, разлива пенливите си води, от които се чуват облегчителни въздишки. После казвате: с Богом на слънцето, и навлизате в сенчестия и хладен гигантски пролом. Давам думата на професор Пенчо Пенчев, областен управител на област Велико Търново, за приветствие. Господин заместник министър, господин Лудев, дами и господа, радвам се, че имам възможност да ви приветствам във връзка с старта на кампанията "Опознай родния край". Област Велико Търново е уникална в много отношения. Уникално е и в момента по това, че всяка една от 10 общини имаше различни обекти, които може да бъдат представени в този пътеводител. Мисията беше затруднена в благородния смисъл на думата за това, че в именно нашия пътеводител, ако мога така да го кажа, не става реч за обекти, а става реч за туристически маршрути. Убеден съм, че целите на кампанията ще бъдат постигнати и нашите ученици още по-добре ще опознаят родния край. Искам да благодаря на Министерството на икономиката, енергетиката и туризма, на Туристическия съюз, на Инспектората по образование, на Историческия музей и на всички, които допринесоха за реализиране на тази идея. Също така искам да благодаря и на печатницата, която отпечата този пътеводител. Заместник министър Иво Маринов да поднесе приветствие. Добър ден и от мен. Страхме да изтърна някой в обращението, но все пак, уважаеми господин областен управител, заместник областен управител, уважаеми господин заместник кмет на община Велико Търново, скъпи преподаватели, ученици, за мен е изключително приятно да бъда днес в Велико Търново, в тази емблематична сграда, музея Възраждане и учредително събрание, тъй като събитието, което днес ни е събрало тук, е изключително важно, тъй като неговата цел е да популяризираме с общи усилия сред учениците културно-историческото наследство, което има България, в частност област Велико Търново. Наистина чест е за област Велико Търново, че е сред първите 5 области, които издават такъв пътеводител, предназначен за децата, за да могат наистина те да опознаят по-добре това, което притежаваме, което имаме. И така се приема добре, даже има желание от съседни на България страни да изкопират тази инициатива, която също говори за нейното качество и популярност. Така че да честит пътеводителя и при следващото издание да се нудим да ги направим не 17, ами 27 обекта, които да бъдат готови, социализирани, за да може наистина да представляват интерес не само за учениците, но и за всички туристи. Така че да ви честито, благодаря ви. Да открием в Велико Търновска област и да възстановим националното движение "Опознай родния край".
Движението не е от вчера, то има много богати традиции и история, но във времето то беше позабравено и то е, разбира се, част от националното движение "Опознай България да обикнеш", девиз, който е изказан от, знаете кой, от патрона на туристическото движение в България, Алек Константинов. Разбира се, както каза господин Маринов, националното движение "Опознай България" е уникално, тъй като то е единствено в света. Проявява се голям интерес. В него участват не само българи, участвал е виетнамският посланник, който е събрал 100 печати, 100 обекта, японци, чехи, много сърби, много македонци проявяват интерес, гърци също. Така че то е популярно, развива се добре и всеки, който посети България, проявява интерес към това движение. През 2003 година да възстановим националното движение "Опознай България за да обикнеш" и с помощта марки ще получи книжка безвъзмездно на 100 населени обекта заедно с пътеводител и така ще му създадем условия да продължи напред да посети не само родния си край, а да посети и България. Действително е едно прекрасно момиче, което е покорило 100 обекта и е събрало колекция от 100 печата. Тя се казва Анелия Бориславова Ангелова и от Велико Търново. Ще помоля господин Маринов да ви подадем нещата. Професор Пенчо Пенчев за добрата ни съвместна дейност. Класничката от природо-математическа гимназия Анелия Бориславова Ангелова, която днес получи златната значка. Приятно ми е да дам думата и на старши експерт по обществени науки и гражданско образование при регионален инспекторат по образование Велико Търново Бояка Димитрова, която ще направи кратко представяне на издадения туристически пътеводител. Позволете ми да се обърна към вас с уважаеми гости и уважаеми приятели, защото всички в тази зала сме изкушени от красотата на нашия роден край, от гордостта за това, че живеем в такива славни дни и сме потомци на славни предци. Действително искам да повторя това, което професор Пенчев каза, че работата по създаването на пътеводителя беше много приятна и много ангажираща, защото обектите и нещата, които ние бихме искали да покажем на нашите деца и на нашите гости в родния край, са твърде много. И затова екипа, който работи, съставен от представители на областна администрация, на туристическо дружество Трапезица, на регионалния инспекторат по образованието, на регионалния исторически музей, на всички общини и общински власти, представители на общинските власти в нашата област, имаше сложната задача да подбере тези места, тези обекти, които в най-голяма степен представят нашия край и представят всички поводи за гордост, които имаме. Втора, да получи печата. Служител на дружеството Силвия Димитрова. Маршрут номер 7. Мемориална къща Филип Тото село Плещавата, Килифаревски манастир, исторически музей град Килифарев. Моля представител на община Килифарев да получи печат. Председател, господин Иван Сърс.